Здравейте, приятели, аз съм Яни, добре дошли в новото ми видео. Както забелязвате, Хелоуин наближава и за това с приятеля ми Росен решихме да проиграем един паркур, който често казано не взе въздуха. Припомням ви, че ако все още не сте се абонирали за канала ми, може да погледнете под това видео и да видите бутончето Subscribe, дали е в сиво. Ако е в червено, го натиснете, за да стане в сиво. Айде сега започваме, защото усещам, че ще е много забавно и не е за изпускане. Скъпи приятели, вече сме в играта и сме готови да започваме. Сега викам, преди да започвам с играта, да прочетем ето тези правила. Аз ще чета, ти ме слушай. Добре дошли в моят втори Minecraft мап. Този път ще бъде паркур. Това са правилата. Да играем в Adventure мод, да не читваме, защото не е толкова трудно, да не махаме блокове, да не слагаме блокове и ако записваме, да сложим YouTube канала на този създател. Естествено, шесто правило е have fun, да се забавляваме. Ето това е каналът, може да го видите. И така, аз викам да започваме. Ало? А, видя ли? А, да. Така че, сега ще скачаме и ще видим дали ще изобщо се стигнем до края. Хоп. А. Ясно, брат. Опа. Между другото, хора, честит Хелоуин на всички. Честити на теб. И на тебе също. Какво ми стане? Нещо не мога скачам. Не. Не. Опа, аз го минах. Браво. Летат от тебе фойерверки. Супер. Yeah. Е, това сега е много трудно, аз не мога да го мина просто. Ама как? Просто не, гледаш да не падаш леко зави наляво или надясно, като скачаш към слайм блокчето, за да не си баш във ъгъла. Гледа си горе-долу по средата някакси. Да не си много на ъгъл. А, браво. Добре. Добре, ама не скачи баш на ъгълчето, аз мисля, че ти скачаш леко към края. Колко за колко? А, добре. Бра, моля те не паде. Оп. Добре. Ох, не! Тук има плешър плейт. О, да. Много интересно какво ли ще има на него. Не! Между другото, хора... Ако искаш, го пробвай плешър плейт, докато ма чакаш. О, майко! А. Което и на мен, и на мен ми го даде. Е? Добре, спите. Спите, добре. Е, сега идвам. Това възможно ли е? Да. Ще гледам нагоре, ще гледам нагоре. Ей, виж. Добре да и аз паднах, ама. Ух, мале! Добре, падам. А, не! Не! Не успях да скоча! Паднах от него! Защо? Yes! Не! Не си... Мина ли го? Да? Да, бе, брат! Защо? Скок що? Късмета на късметите е мой. Yes! Не! Не! Какво? Защо? Защо? Аз го минах! Какво стана? Нека да продължаваме, защото и това не е много лесничко. Има цели 50...
А ние сме още на седмия. И аз не мога, брат. Yes! Айде, ус. Ус ли? Да, не е много трудно. Айде, Яни! Вярвам в теб! Йей! Хубаво, вижте златото колко е красиво. С тези шейдери направо... О, не. Добре, добре, разбрах го. Е, сега, правя го. Добре, хора, по доста труден начин успяхме да стигнем до тука, но важното е, че стигнахме. Аз взема чекпоинта. Така. О, смисъл. Как падам на това? Защо падам на това? Това е много лесно. Защо? Аз качам по средата на блокчето, нормално. Браво! Не взех чекпо! А, взел съм го. Това е лесно. Nope. Защо? Бе, минало го. Защо не успях да скоча? Защо не успях да скоча? Виж, предлагам ти да спреш на последното блокче и от него да скочиш. Ме аз да не скачам от първото смисъл. Окей. А. Браво. Май не трябваше да се скача там. И това трябва, дето го скочи от последното блокче. Яни, ще ми купуваш нова клавиатура, ме. Мина. Аз напал там, че скоча. О, не! О, не! Ус, мина го! Yes! Стой! Стой! А, добре! Много добре! Падни! Добре! Чакай! Чакай! Аре, скачи! Ка? Опа! Дръпни се! Не, чекпоинт. Помислих, че ще бутна. Не! Тук трябва да се строям. Ох. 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 Дем. 69, в който се мъча да скоча този проклет Санс Тон Май. Минал го. Минах ли го? Махни се от чекпоинта! А, мерси. Сега тук е малко поинта. Имам 112 умри. Айди, давай. Приятели, тук решихме да скипнем от 15-то до 35-то ниво, защото ни се струват малко трудни и да не губим излишно време. Сега на къде сме? А, нататък. На слаймчето. О, перфектно.
Лов, тая тъпата била ми пречи, бе! О, маля, не мога, повярвам. Е, има устълба! Не! Просто не стегни са малко, бе. Браво! Открихме Америка. 146 дец. Така, сега. Сега скачваме по глави на крипари. Интересно. Изи. Сега глави на зомбита. О, добре. Can't believe it. Me too. Трябва да спра да умрам малко. Добре, 41. Я дадим сега тук. Оп. Yes. Ако го направя first try, трябва да оставите едно харесване на видеото. Да видим, хоп! Yes! Така че, оставете едно харесване, ще съм ви много благодарен. И се абонирайте за каналът на Росен, за още такива видеа долу в описанието. Yes! Yes! Кафе! Дай ми чекпоинта! Ако го направя хора в стай, трябва да се абонирате с камбанка, ако все още не сте yes! Така че, намерете го. Шълкари? А, то трябва да отворим шълкара, така ли? Не знам. Предполагам. Добре. Интересно. Как го направя? Трябва да отвориш шълкара, да не чиш изкей. Знам. И после какво? И да скочиш. А? Ескейп и скочиш. Нещо такова. Близко ли бях? Да. Я, чакай, трябва ще там като върни се и го отвори. Задължна работа с навечето. Що тук не какво беше това, бе? Моля се върна, не мога. Какво беше това, крачък? Yes! Колко още има, бе? Ти сте... Мас... Качвах ли се изобщо? Не, стоеше на едно! Не! Къде си, бе? Моля! Еба си човека, брат! Читър мазан. Или не толкова мазан, не знам. Хора, ако това видео събере 10 лайка или повече, лятото ще отида на хотел в Стара Загора. 48 стич? Оля-ля! Към края сме! Давай! Тука вече е изи. Дали? Ама не това! Отгоре! Чакай, отгоре! А, добре, момент. Мина го по доста труден начин. Сега къде тя да отида? Еми, тук при мене. Тоест... Ей, там долу има черно стъкло. По тези стъкла от сега.
И това извратено ниво. Ау! Ух! Ох, добре, виждах къде стигнах. А, да. Са, ако го фелна тук, остава. Ясно, брат. Ясно, брат. Ясно, брат. Ясно. А, на къде сме се? Аха. Йоп, оп. Така. Стейдж 50-ти. Май не беше това финалното. Не съм взел чекпунта. Мали човек, ме... 5 сантиметър съм да си прасна микрофона и да спре да работи завинаги. А, не. Няма да се разберем така. Еее! Конградс! Давай, Осенцо, вярвам в тебе. Спри да скачаш. Защо не мога да тичам тука? Ще пробвам една друга тактика, може би. Да. Браво! Скъпи приятели, успяхме да минем този мап. В дадени момент ни се стои доста труден, но най-важното е, че успяхме. Сега, да натиснем това бутонче, нека първо да прочетем. Thank you for playing my map. I hope you enjoyed. Should I make another map for Christmas? Let me know. I mean, my first Minecraft map. Колко пъти умряхте? 225. Ако сте под 50, сте amazing. Рандом факти за мапа. Работих 9 часа по тази карта, за да я направя. Тиквата е 32 на 32 на 32 блока голяма. Конкрит е най-използваният блок в тази карта. След това hardened clay, пясък, конкрит паудър и тиква. Мен много ме кефи отгоре дръжката на тиквата. Интересно е, да. Скъпи приятели, това беше за днес. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да оставите едно харесване и да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Аз бях Яни. Аз бях Роста. Честит Хелоуин. Довиждане и до следващия път. Чао.